Имате шум в ушите и искате да го премахнете. Направете следното просто нещо. Завъртете главата си до крайно дясно и погледнете нагоре. Задръжте така 30 секунди. След това завъртете главата в крайно ляво и погледнете нагоре. Задръжте 30 секунди. Когато правите това упражнение, трябва да усетите напрежение. Първо от дясната страна, после от лявата страна, естествено. Това гарантирано ще премахне шума в ушите ви. Но, преди да се премахне нацяло шумът, леко ще се усили. Ако усетите това, значи сте на прав път. Това беше от мен. Да живее майка България!